Уважаеми зрители на телевизия Алфа, е една сериозна тема, за която съм поканил сериозен човек. Валентина Озунова е председател на Камерата на енергийните аудитори. Днес тя е мой специален гост. Здравей, Валя! Здравей, Вене! Няма да лъжим хората, че не се познаваме. Ние се познаваме, работим заедно почти 15 години. Какво представлява тази камера, която ти управляваш и каква е нейната важност за това, за което ще говорим? Камерата на енергийните аудитори е сдружение, което обединява професионално енергийните аудитори в страната. А това именно са хората, които а, извършват енергийни обследвания на сгради, на предприятия и предписват мерки за енергийна ефективност. Много специфична, много нова, модерна професия, за която трябва човек да притежава изключително много знания и В... отговорност. Естествено. И сърце. Връзката между строителите на сгради и енергийните аудитори, тя е предполагам почти задължителна. Тя е задължителна а... по принцип. По закон. И по закон. Да. Но ако може строителите да не виждат енергийните аудитори, им е най-добре. Но без нас не могат. Ние сме една тяхна болка. Като любим адвокат, като любим лекар, без нас не могат. Да, те не могат, защото е по закон или защото просто това е полезно. Аз искам да разбера за полезността от енергийната ефективност. А, какво тя дава повече на строителя и на купувача и притежателят на една сграда. Трябва да започнем от там, че нашите. Обследвания за енергийна ефективност, ще говорим за сгради, не за предприятия, да. трябва да завършват с един сертификат за енергийни характеристики. Това е документ, който верифицира качеството на една сграда и определя неговите енергийни характеристики. Всъщност, простичко казано, ние изследваме какво е състоянието на сградата, от какво е постро... как е построена тази сграда? С какви материали, с какви материали е построена? Да. Качествени ли са те материали? Преглеждаме проектните проектите на сградата, стро... всички строителни книжа, да. проверяваме тези проекти, проверяваме в последствие ако сградата вече е построена. Преди въвеждането в, ек, в експлуатация на сградата, ние съответно проверяваме сертификатите за происход на строителните материали, което е изключително важно. Могат ли те да бъдат подправени? Да, това От се не, случва в годините, в годините, особено в някои изключително модерни комплекси. Сме виждали такива чудеса. Виждали сме, например, възложители, които са убедени, че тяхните сгради са. Върха, с че са много модерни, с правилните материали. Ние като аудитори отиваме и установяваме, че сертификатите, които са им дадени, половината сертификат е монтиран от, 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 от една фирма, половината <laughs> от друга фирма. А когато измерим качеството на например на стъклата, на, на дограмата, се оказва, че тя е много зле. И че трябва да бъде подменена. Ние сме имали случаи, в които сме карали м, инвеститорите а, и а, да карат строителите да подменят цели фасади. С, Ощетеният с, с, кой е? Ощетеният е крайният потребител, купувача на една такава сграда. Да. Разбира се, че гражданите и бизнеса са ощетени от некоректните строители, от некоректните възложители на строителството, инвеститори. Гражданите трябва да бъдат много бдителни и да внимават, като проучват една сграда за закупуване. Т.е. те трябва да изискват още когато една сграда е на зелено и е, да, да поискат този документ или това обследване? Не, трябва да поискат е, този документ... Да бъде... Да го имат, когато вече сградата е готова? Не, е, е, документите, които издаваме, те се издават на няколко етапа. А, разбира. Първият етап е когато трябва да се вземе разрешение за строеж тогава се прави оценка за съответствие на проекта за енергийна ефективност. Да. В самия проект трябва да има оценка за съответствие... Трябва да има проект енергийна ефективност. Оценката за съответствие на проекта е документа, който ние изготвяме и възоснова на този доклад оценка ние издаваме първия сертификат по проектни данни. Още на проект, да. за да се вземе разрешение за строеж. Всъщност сертификата за енергийни характеристики по проектни данни, може да се издаде още при, преди издаване разрешението за строеж, ако инвеститорите са започнали продажба на зелено и то по настояване на хората, които ще купуват на зелен. Тоест, и сега трябва да, да образоваме хората, които са потребители, какво трябва да искат, тъй като, ето, пред мен са минали няколко имота, никога не съм се сетил и после, може би, трябва да отговорим и на въпроса този закон и това изискване валидно ли е за сгради, които са построени, например, през 32-а година? Да, аз това ще обясня. Да. Значи, първият етап е, когато сградата е на чертеж. Втория етап, втория път, в който се издава за една и съща сграда сертификат за енергийни характеристики е преди да бъде въведена в експлуатация сградата. Да, Тогава преди АК 16, отново, е. Да, преди АК-16. Това е втория път. Тогава пак се прави проверка и вече се издава отново нов сертификат за енергийни характеристики на сградата по проект. То оскъпява ли валя? И, и кой е този, кой трябва да плати обследването? Самият инвеститор. Самият и във... инвеститор. И, това е а, задължение по закон да. и мисля, че не оскъпява сградите. Напротив, когато един подобен документ се прави на коляно срещу 50 лева, тогава е много да. страшно. Да. И ние се питаме как така огромни сгради, а, огромни билдинги, огромни Цели нови квартали се правят с подобни документи, несериозни, и може да усъмним с това, че сме въвели сградата в експлуатация с климатична система или с газови котли. Отиваме да проверяваме сградата. Такова чудо няма. Няма Пак... никакво оборудване. Това касае ли безопасността на обитателите на тези сгради? И безопасността касае. И. А... Сметките за енергия да. като цяло касае. А това е енергияно. Точно така. Не може една лъскава сграда да я облицаваш с мрамор и да подведеш хората, че си сложил изолация. Да. А то такава няма. А под нея няма такава, да. защото. Мрамора... Или си сложил някаква ефтина изолация, която е за вътрешни стени. Да. Това е безобразие, при това скъпо строителство. Да, да какъв е контрола. Хората? Вали, какъв е контрола на, на, на това нещо? Какъв е контрола спрямо строителите? Държавата какви права и функции има за да може да агитира това, да го контролира и да го спре или да, го, да ги задължи? Лошото е, че а, контрола на държавата а, започва, по принцип, трябва да започва от надзорните фирми. Да. Съгласно директивата за енергийните характеристики на сградите нашите документи, сертификатите за енергийни характеристики трябва да се издават по независим начин. Да. Това значи, че аудиторът, енергийният аудитор или фирмата енергиен аудитор не може да е свързана по никакъв начин с инвеститора, с надзора и с всички останали контролни да. органи. Дори роднински, Дори роднински. Но в България разрешиха именно надзорните фирми, строителния надзор, да имат такива лицензии за енергийни аудитори. И ние години наред се борим и доказваме, че това не е, не е нормално, че това ощетява хиляди хора, които изповядват сделки а, и в последствие живеят и в а, нови сгради, нови и само в съзнанието им тези сгради са качествени. Да. А не трябва ли? Нотариусът при изповядване на сделката да изисква такъв документ, както изисква за наследници удостоверение, както иска удостоверение за тежести, да изиска самия нотариус при изповядване на такава сделка, да изисква и този документ за енергийна ефективност, за енергийно аудитиране. Да, по закон и в цяла Европа това в момента се прави. Да. Даже само да обявиш и мод за отдаване под наем или за продажба, ти трябва съответно да публикуваш в обявата, независимо в какъв вид е тя, трябва да публикуваш данни от сертификата за енергийни характеристики. Да. Това не се прави. За това ни водим битка вече над 18, 18 годишна битка <сък> в България, това да, да бъде както в Европа, както в света. А как е там? така, както говорим. Да. Както ако е по закон, една закон, обява, да. Изпълнява. Значи, ако една сграда в Италия не е с публикуван сертификат за енергийни характеристики, който, да, да дед, който е с добър клас, Б, А или почти нулево, нулева сграда, нали, с най-високия клас енергийни характеристики, има една цена. Висока цена. Да. Например, над 2-3 хиляди евро на квадратен метър. Да. Ако обаче този сертификат не е публикуван, данните от него не са публикувани, или ако е публикуван сертификат с, с характеристики, които отговарят на класове C, D, E, F, тогава цената рязко пада. Да. Това може да се види във всички обяви в Германия, в, в, в Франция, в, в Испания, във всички държави членки. Но в България а, нотариусите разчитат, че това ще се прави между купувача и продавача. Да. Тук основната, основната тежест е върху брокерите. Да, Защото те, те да... нямат интерес то, този документ да се публикува. И те го премълчават. Те го премълчават и подвеждат хората по този начин. Да. Но ние сега като камера. Инициирахме създаване вече на регистър, доброволен, единен регистър за държавата, в който хора, които искат да продават имоти, да отдават под найем имоти, могат доброволно да качат тази информация на... в този регистър да. и всеки, който се интересува от имота, да направи справка и, да, и този имот да се провери в какъв енергиен клас е. Пред закона невежеството, това, че един човек не знае този закон, оправдателно ли е? Знаеш ли, Евгений, много интересно, че за енергийна ефективност се харчат милиарди. Да. Буквално милиарди. За нито една кампания по саниране, за нито една точка от този закон, която касае гражданите, частните сгради, не е проведено от държавата информационна кампания. Койма ме е и това защо? Кой ме е това? Агенцията за устойчиво енергийно развитие си гледа работата. Там са невероятни експерти, но те са една шепа хора, те не могат да угряят навсякъде. Да. Задължението за, тази, за подаване на тази информация е именно. Например, в общините, малки и големи, трябва да имат специалисти по енергийна ефективност, да, да постоянно да работят с а, населението. Да. В ДНСК, в техническите служби, като отидеш и занесеш един документ, който явно е, както преди малко казах, правен на коляно да. и с невярна добър, информация да. в него, то е видно, че е така. Еми върни го документа, да. обясни на човека, че трябва да отиде да си потърси правата. Нотариус. Какво пречи на нотариусите? Те много добре знаят, да. че когато ти си решил да купиш една, един апартамент или къща или част от сграда, ти трябва да го имаш този документ. Добре, защо не правят по една декларация, в която да пише ти запознат ли си или ли да, не си запознат? не си запознат с това нещо. Да, да. Защо? Защото това е масово, масово, масово подвеждане на хората. Да. И една такава сграда, която не е енергийно санирана или обследвана, тя валидна ли е в очите на закона? Да, разбира се. Това, което ми попита да. за сградите от 30-те или от 20-те да. години. А, там е много особен случай. Да, защото трябва. Е... трябва а, ето, в самия район на Оборище, в който а, нали, да. а, а, живееш, там е много интересен район, защото е. А, в, в, с множество такива, наситен с такива да. сгради. Има само една единствена нова, която се строи да. в момента, поне да. около нас. Ири това пе. значи, че а, а, столична община трябва да има политика за тези сгради, трябва да подпомогне хората да се направи енергийно обследване. Повечето от тези сгради са паметници на архитектурата, на, да. на, на културата, на недвижима собственост, всъщност. Да. И, и трябва да има специални мерки за това. Да се, да се подпомагат да се подпомагат собствениците да направят ремонти на тези сгради, а не да те страх минавайки някоя тераса да падне на главата ти. И да се обновят <познато> сградите ми. по този начин а, първо София а, ще бъде в един а, прекрасен архитектурен вид, да. ако се обновят тези сгради. Второ, стоиността на тези сгради се увеличава. Така е. Okay. А, в момента забравих да кажа че именно тези съществуващите сгради, които а, вече а, са въведени в експлоатация включително и старото строителство, ако бъдат а, модернизирани, а, санирани по всички правила, те се освобождават до 10 години от данък сгради. Много интересно. Но това не се говори. Ето сега говорим за това нещо, да. значи трябва по да. И, а... и, и трябва да се намерят различни схеми. И ние като камера на енергийните аудитори а, има, има ни телефоните а, в публични са, могат хората да се обръщат към нас и на всеки да дадем съвет, какво да прави. Скъпо ли това нещо? Скъпо ли това? След на една да на... На сграда, да се вземе документ, не на коляно. Цената не, не е а, за нас, за труда, който се полага. И за проверките, които се извършват, не е толкова висока. Да. Тя е от порядъка вече около 3 лева на квадратен да. метър. О, но, но, много... това, но, а, но това пък а, спестява на, на, самите а, на, на самите собственици много-много последващи проблеми. Да. Аз веднага ще кажа, че имаме следните случаи. И спечелени, между другото, ми се струва, че вече имаш спечелени дела. Ново строителство. Хората купуват апартамент в блок. Да. Остановява се, че в проектната документация има разписана и планирана и отчетена, че е изпълнена изолация от гаражите към етажите, да. към първи етаж. Оказва се обаче на практика, че няма тази изолация което вече променя тотално енергийните характеристики на самата да. сграда. Да. От тук нататък хората имат право да си потърсят правата, да си изискат а, този документ, за който говорим. Имат право да искат от строителя да се донаправи това. Ако се установи по времето на енергийното обследване, че не е в ред до грама, Изолации. Говорим, може, се промени. А, може абсолютно да се промени, да, да се. И, и, и строителите са задължителни, за, задължи, жени за тяхна сметка. Да оправят всичко това, което е недът на сградата. те са минали между капките до да тук. Да. Но има вали една много добра новина. Аз искам да я съобща на, на моите зрители рано в съвото сутринта. Ти си инициатор на предстоящият на 11 ноември бал на енергийните аудитори. Само ще кажа за всички зрители, че това е специален ден, поне за мен. Това е денят на свети мина. Да. Случайно ли си избрала този ден на, на този светия, който закриля семействата? Знаеш, Евгений, ние, когато а, планирахме това събитие а, и планирахме то целият ден, ние се опряхме точно на семейството. Решихме, че с колегите трябва да излезем по улиците на София, на някакво обществено, широко място, в което да посрещнем гражданите още от обед. Да им раздадем брошури точно за това, което си говори да. в момента. Да. Каква е ползата от нашата работа? Как хората да ни намерят, да. А, как да се консултират с нас? Защото наистина те имат нужда от нас. Хората трябва да знаят, че имат нужда от енергийните аудитори. Апропо в Англия, където ти често пребиваваш, да. има една приказка, че може да се скриеш от данъчен, но не трябва да се криш от енергийния аудитор. Да, така че и в другите държави е подобно. Каква е целта на този бал? Това е малко да. извън тази сериозност, ти си да, сериозна искам, бизнес искам дама, да... номинирана си да. за бизнес дама на годината. Искам да приключа с да ти разкажа да. каква ни е идеята. Се. Семействата с децата да дойдат и да направим тази информационна кампания, за, да започнем началото да. с наши сили. И вземаш функциите на държавата, това, което т.е. То по, по един много на, интересен начин. Не само начин. на държавата, ами на администрациите въобще. И на обществото. Да. А, по, по нестандартен начин. Да. А бала го правим, защото професията е нова, сложна. А, няма да си кривим душата, че в нашите редици има хора, които са готови да си сложат печата и подписа под не до толкова Съществени. съществени. Добри документи, Или да, меко казано. Да. И затова искаме нашите колеги да се обединят, да почувстват, че ние сме едно цяло и че защитаваме тяхните интереси. Хубаво е, че имаме подкрепата на институциите на Министерство на енергетиката, на Агенцията за устойчиво енергийно развитие, на Министерство на регионалното развитие, на Асоциацията за индустриалния капитал в България и на други множество организации и наши партньори, което ни дава силата да, да направим това събитие и да го правим всяка година. Затова ще те тук, Валя. Благодаря ти за това участие, защото а, след този бал, след бизнес дама на годината, съм сигурен, че ще има още добри новини, а, които ще бъдат мотив да те поканя и да разкаже за нещата, за които не сме успяли. Пожелавам ти приятна събота и неделя. И успех, и успех във всичко, с което се занимаваш. Благодаря ти много.